нас червено, то знаме рутини. Нас не штени уплаши смрта. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда. Бюлетина за происшествията. Заповядайте. Затова ви казах. В обществената. Вземи. За убийство в Горна Баня нищо ново. Предал се е той, дето беше откраднал меда.
Тук има нещо за тебе. Един неевакуиран заварал жена си с хазяина и го намушкал с нож. Я гледай. Заловили се златаря. Много интересна работа ще той тип. Просто ювелирна работа. Защо са го хванали в магазин за часовници? Изпратен в централния затвор да излежава за дошната си присъда. Кришков. Заповядайте. Нареди да ми донесат досието му. Разбрано, шефе. Ей, ти, новия! Е! Иди донеси малко талаш от дърводелната. Не ще да запали тая пущина. Готово царство! Майсторе! Майсторе! Кажи, бре! Той може да донесе от мокрия талаш. Да отида да му покажа. Хайде по-скоро. Имаш ли някаква цигарка? Ама, по-суха. Имам само серт. Ела, ела. Ела да отберем от по-сухи. При вас има провокатор. Донася всичко на полицията. И ние знаем, че има предател. Толкова работи пропаднах. Изпратен съм от СЕКА. Влязох в затвора умишлено, за да го издирим. Трябва да знаеш, че нямам никакво време. Всеки момент могат да ме заловят. Казано ми е да работя само с теб. И никой не трябва да знае, че съм тук. Бъди спокоен. Е, от тоя. Подозираш ли някой? Всички. И никого. Тогава ще ми помогнеш да влезе при политическите. Трябва да измислиш нещо. Добре. Кога мога да ги видя всички? Днес. По време на разходката. Ще се опитам да ти ги покажа. Всички са проверени другари. Нищо. Ще ги проверим още веднъж. Айде. Петият е Иван.
Всяко съмнение е изключено. Този младият е стар. Онзи до него е Никола. Слушал съм за тях. Слабият е Кирил. Смяха го от бой в полицията. Този старият е бай Петко. Нашият бай Петко. Както виждаш, у кого да се съмняваш. Този мръсник ще е някой, който за разлика от другите има възможност да се отлъчва често, за да донася. Някой, който периодически излиза от килията. Инак той не би могъл да поддържа своевременно редовна връзка с полицията. Няма такъв. Мисли по-внимателно. Няма. Освен Кирил, който ходи всеки ден в болницата. Какво му е да ходи там? Нали ти казах, че е смазан от бой? Сега се лекува. Целият му гръб е посинял. Има счупени ребра. Защо не постъпи в болницата за постоянно? Правят му само инжекции. По кое време отива? Един път дневно. Но изключено да е той. Всички го познават. Присъства ли на всички заседания? На всички. Тук го приеха. Събрахме пари. Помощ му оказаха да се възстанови. Измисли как да стигна до килията. След малко надзирателят ще те потърси. Само ти сърце си ми пратъл, само ти не ми... Златарчето! До кога ще се пипкаш? Синалчество! Идавам! Какво са правили тия, не знам, ама са е повредили. Олко да види, всичко ще бъде тип-топ. Ето това е. Те тая се повреди. Дай ключа. Айде по-бързо да търси. Златарче, до тук ли е докара, бе? Що бе? Всеки с късмете си, господине. Ей, стига си дърдорил, стоя, няма да приказваш. Ясно ли е? Да не се разправяме после. Абе, господин началник, че ти е по-големи едуци ли са от мене? Кои? Ти ли, бе? Е, ти крадеш злато, ти крадат държави, бе. Да, бе. Кой е този? От криминалните, Златар. Специалист по бравите. Щом Златаря не поправя бравите, излизане от тука няма.
Ударих ли? Чакай, не ми кене, съм те заклавя. А моля се, разбери ме, не съм искал да те ударя, моля се. Не, голема работа. То не такъв като тебе се случи сега. Извинявай. Без да искам да ударих началство. То па се каза болен човек. И да си го отрепал се та. Ага. Готово началство. Ай, стига века! Ай, помещай от лъката, ай, стига века! Ръката му беше инжектирана. Е, факт. Какво тогава? Пак ме съмнява. Абе, не може тежко прибит комунист да врещи като той. Аз паднах нарочно върху него съвсем леко. А той изкрещя, като че ли го ударих. Даже ми се стори, че извика предварително. Е, така ти се е сторил. Всички го знаят. Да ти кажа право, мен повече ме е страх от тия, дето всички ги знаят. А в действителност никой не ги знае. Много си мнителен. Такава ми е работата. И освен това, никак не ми харесва мутрата му. Това не е основание. Не е основание, но на мен не ми харесва. Аз съм от тия, като видя някой, що не ми хареса, край. Не бива да се доверяваш само на себе си. Сега слушай. Аз постъпвам в болницата. Ти трябва да дойдеш при мене. Както искаш го измисли, но трябва да дойдеш. Само ще проверим. Спокойно, моето момче, спокойно. Тук никой няма да те закача. Заповядайте. Малария Терциана. Пиши му една седмица при нас. Ще му назначи лечение. Как е? Корта е водола. Добре. Айде, стягай се, утре ти списваме. Утре и за теб ще решим какво да правим. Да. Заповядайте, господин Велински. С какво се занимаваш сега? Възстановявам скелета на вакарелския убиец, господин началник. Винаги ми е било любопитно да гледам на човека като скелет. Чудесна мания. Това ни прави по-умни. По-точни. Така ние третираме човека в съответствие с нашите намерения към него. Нали ме разбираш? Има нещо много разумно да гледаш на човека анатомически. Това доста опростява нещата. Сега искам да възстановя скелета на някой комунист. И с това колекцията от забележителни престъпници ще бъде попълнена. Ако нямаш труп, мога да ти доставя. С доста богата биография. Ще ви бъда много задължен, господин началник. Страшилището на Тухларната. Помашкия главорез. Вакарелица.
Замбо. Липсва само прочут комунист. Какво става с нашия човек? Работи като часовник. Искам да те предупредя. Отговаряш за него. Рано или късно ние ще се досетат. И ще направят опит да го ликвидират. Аз действително внимавам за него. Да имаш собствен микрофон до устата на противника. От това какво по-хубаво. Трябва да поддържаш безупречно неговото алиби. Такъв човек се намира на 10 години веднъж. Ще се срещате рядко. Ясно. Каквото и да стане, дори и да изгубим властта, трябва да го запасим. Той ще ни потрябва. А трупът ще го имаш. Тига си викал, бе. Цяла нощ не съм спал от тебе. Това, криминалните следни бъзливци. О, стига, бъливе. Здрасти. О, Боже, Боже. Какво търсиш, бе, момче? Ела ми помогни, бе, братче. Благодаря ти. Благодаря се за мен. Боже, майко. Разседеш, разседеш. Какво да се държа, бе, Боже. И той скоро ще го понесат с петалите напред. Отиваш сега при нашите и казваш на Вай Петко да съобщи на всички политически, че до вечера бойните групи ще направят опит да преземат затвор. Всички да бъдат готови. Акцията ще започне в 11 часа след смената на караула. Как? Наистина ли? Слушай какво ти казвам. Ясно. Да видим дали някой няма да дойде да се инжектира профилактично. И освен това, кажи на Бай Петко да предаде, че в 5 часа ще бъде съобщена паролата. Много важно. Не трябваше да идваш сега. Тази вечер в 11 часа. Чудесно. Наредиха всички политически да бъдат готови. В 5 часа ще кажат паролата. Идваш веднага тук. Или да пратя някого. Не, дума да не става. Трябва да променим връзката. Абе, знаеш ли, оня ден един тип падна върху мен и ми заголи ръката с инжекцията. Какъв тип? Някакъв криминален, случайна работа, но де да знаеш. Дай си ръката. Не, другата. Този път нека потече малко кръв. Сега не искам да се бавя. Като дойда в 5 часа, кажи да донесат нещо по-завързано. Thank you.
Първата група на Бойчинов ще заварди дясната врата. Втората ще остане вън, за да изчака нападателите да влязат вътре. Каишков ще ги посрещне, ще им каже паролата и ще ги въведе във вътрешния двор. Ясно, шеф. Никой няма да стреля. В случай, че усетят нещо и побягнат, тогава ще стреляте. Фактически моят план е да ги вкараме в затвора и сами да се обезоръжат. Великолепно, шефе. Бягай за паролата. Както виждате, господа, това е една изключителна възможност. Плод на ума, а не на силата. Как е? Абе, добре. Какво да ви кажа, докторе, все така. Как си, моето момче? Как може да бъде един здрав човек, докторе? Понякога здравите са по-зле и от болните. Благодаря ви. Кажете ми, докторе, нали вие лично правите протоколите на умделите? Да. И вие лично ги отопсирате? Mm-hmm. Тогава, докторе, пригответе се да ме отопсира. Господин началник, да. Справката, която искахте за заловения златар. Ето вижте. Това е снимката от предишния му пристой в затвора. Тази е сегашната. Как? Това е Деянов. Другарят Сергей и среща ми проче. Такъв ход не съм очаквал никога. Да се натика сам в затвора. Защо? Защо? Каишков, ние сме идиоти. Никакви нелегални няма да нападат затвора. И никаква парола няма да има. Този тип е влезал в затвора, за да ликвидира нашия агент. Дано не сме закъснели. Да, слушам. Как? Умрял, както се е хранил в кабинета на лекаря. Вдигнете тревога веднага. Златаре, бързо! Изчезнал. Той не може да прехвъркне стените на затвора. Търсете го, дяволите, да ви вземат. Идвам веднага. Преди всички, никой да не стреля. Трябва ми жив. Ами ако той стреля? Жив ми трябва! Никой да не стреля! Никой да не стреля! Жив ни трябва!
Какво установихте, докторе? Циан калий. Може би самоубийство. Самоубийство? Откъде ви дойде на ума? А защо не убийство? Че защо човек ще убива един нещастен затворник? Може би от хуманност. Някъде пишеше, че смъртта е спасение. Какво? Вие май не вярвате, че е мъртъв? Не искам да вярвам. Полицията тъжи за един затворник. Морал, докторе. Колкото и да ви е чудно, понякога ние страдаме за противниците си. Само един жив може да ми върне този мъртвец. Случвало ли ви се е да изгубите всичко? И когато сте пред пълен провал, изведнъж съдбата да ви върне изгубеното двойно? Не, не ми се е случвало. И на мене. Господине, а трупа? Какво да го правим? Сложете го в един ковчег. И го изпратете на близките му. Това е необходимо. Измислете там някаква диагноза за смъртния акт. Той беше един подлец. Нека другарчетата го погребат като герой. Нека техните поколения вярват, че е бил герой. Така в историята става по-весело. Разбирам, вие наистина сте велик полицай. Надявам се. Господин началник, при криминалните го няма. Как така го няма? Това е Деяно, господин Кичков, разбирате ли? Търсете го и целият затвор. Проверете даже охраната. Глеждайте се в лицата на агентите, защото той може да е до вас. Вижте в кабинета на директора, да не е седнал зад бюрото му. Слушам. Господин началник, няма кой да ми донесе талаш. Ще дам един талаш. Да беше господин началник, щяхме да я намерим. Откакто е влязал в болницата, никой не го е виждал. При неговото нахалство, господа, не е изключено някой от вас да го открие в леглото на жена си. Да се самовкара в затвора. Да открие най-секретния агент. Да го убие и да си излезе. Какво остава от нас, господа? Директор на затвора. Заповядайте, господин началник. Вие сигурен ли сте, че по време на тревогата никой не е напускал затвора? По време на тревогата абсолютно никой, господин началник. Абсолютно никой. Освен мъртвеца. Как? Вие изнесохте мъртвеца по време на тревогата?
Кричков. Спейте! Моторите, бързо! Слушам! Имате ли някакви дрехи? Може и вехти да са. Другарю, извинявайте, вие сте избягали от затвора вместо баща ми, нали? Да. Вие сте семейството на Кирил. Да. Лена, донеси на баща си новия костюм. По-бързо. Извинете, че постъпих по този начин, но няма и друг изход. Не се безпокойте. Вие отмъщавате за Кирил. Това е нашето възмездие. Вземете. На баща ми. Благодаря. Другарю, много ли го мъчиха? Все се боях, че... Той издържа. Довиждане. Довиждане. И ние ще издържим. Бягай през балкона, в двора на съседите. И оттам, през склада на улицата. Ние ще ги задържим. Не бой се. Избяга! Разрешете да стреля! Ще го раня само в крака! Не! Жив ми трябва! Бягай към трамвая! Към трамвая бягай! По-скоро бягай! Тьфу! Изпуснахме го! Още не се знае. Прекрати преследването. Можеш и да настигнем трамвая. Той вече не е в него. Ха-ха-ха!
Аз се нацених. Ако беше преди 20 години, може би щях да го стигна. Той тип е много добре трениран. Какво мислите да правите сега? Какво мисля да правя? На Деянов му е необходима връзка. Той в никой случай няма да потърси връзка в нелегалните квартири, които знаеше Кирил. И това не облегчава. Той ще намери сигурна връзка в други три квартири, които аз знам, а Кирил не знаеше. И трите са в Коневица. Ами ако има четвърта? Няма да търси четвърта. Тук важи правилото за хотелите. Първокласните господа отиват в първокласни хотели. Той ще търси първокласна връзка. И ще я намери. И аз така мисля, шефе. Ах, не дей. Господин началник, пак отмина квартирата на Пене. Изглежда, че се съмнява. Той се оказа много хитър, просто да не се надяваш. Оставате тук. Тъй да. Ако влезе, веднага пренасете труповете на уния двамата, за да ги види, когато излиза. Аз тръгвам. Thank you.
Добър вечер, господин Деянов. Добър вечер, господин Велински. Не се безпокой. Нищо лошо няма да ти се случи. Не мога да ти обещая същото. Тук не е удобно за разговор. Да влезем в стаята. Седни. Много усилия ми струваше тая среща. Надявам се, не ти е неприятно, че се виждаме. Какво говорите, господин Велински? Много ми е приятно. Изглежда, че освен вашия секретен агент от затвора... Има много други агенти по света. А ако питаш мене, не си струваше труда да влизаш в затвора заради него. Съгласи се, че той не решава нищо съществено. Прав си. Предателите не решават нищо. Но те могат да изядат главите на много истински хора. Ако трябва да си уточним понятията, освен нас двамата, аз не познавам други истински хора. Ти вярваш, че ние с теб можем да си уточним понятията? Казах ти да бъдеш спокоен. Имаш честната дума на един... На един полицай? Не. На един човек, който стои над всички полицаи, министри, държавници и други фигури на времето. Уверявам те, можеш да бъдеш спокоен. Преди всичко, ти трябва да ми благодариш. Задължен си. Така ли? За кое? Ти си ми задължен за това, което си. Така да се каже, аз те отгледах като личност. Помисли си. Ти израсна в борба срещу мен. Как беше това? Бог създаде дявола, за да може дявола да създаде Бог. Остава само да уточним кой е Бог и кой е дявол. Аз непрекъснато те поставях на изпитание. Създавах ти трудности. Както се казва в училище, аз ти поставях въпросите, а ти даваше отговорите. Справедливо е да се каже, че ти беше добър ученик. Едва ли някой може да те оцени така добре, както те оценявам аз? Слушай, искаш ли да излезем да изпием по едно вино? Пък и от сутринта не си ми дал възможност да хапна нещо. И това е предвидено. Заповядай.
Не се ли страхуваш, че в яденето може да има нещо? Не. Ако беше Кишков или някой от ония идиоти около тебе, можеше. Но за господин Велински убийството не е проблем. Правилно. Благодаря ти. Ето, че ние с тебе се разбираме без думи. И ми се струва, че можем да бъдем чудесни партньори. Естествено, аз не мога да се сравнявам с тебе по младост, по сила. Великолепно стреляш. Но и аз имам някои неща, които ти нямаш. Без съмнение. Двама идеални политици, които ще спасят България. Сега съдбата на България никак не ме интересува. В това никога не съм се съмнявал. Слушай, моето момче. Съвсем излишно е да се показваш пред мене, че стоиш твърдо зад някакви идеали. И двамата великолепно знаем, че идеалите са оправдани и измислено от такива като тебе и мен, за да нахрани милионите глупаци, както Христос ги е нахранил с три риби. Значи ти казваш, че си приличен. Разбира се. Сега идват на власт вашите и аз трябва да се махна. Естествено, човек като мен е добре дошъл навсякъде по света. Интелижан сервис, федерално бюро и така нататък. Имената нямат значение. А какво? Доброто заплащане? Заплащането за мене също не играе роля. Аз съм от ония комарджии, които не гледат какво точно печелят или губят, а следят въртенето на рулетката. И все пак в името на какво? В мое собствено име. Едните мислят, че защитавам техните интереси, другите също. А аз играя своя игра. Аз се разписвам в историята и те каня да направиш същото. Като в присъствена книга. Точно така, като в присъствена книга. Да, аз присъствам в онази книга, в която тебе няма да те има. Аз присъствам навсякъде. Аз дърпам конците, а управниците и тълпите танцуват. И сега те каня да дойдеш с мене. Ние можем да измениме хода на историята. Ти си луд. Ако нямаше такива като мене, масите нямаше да имат идеали, а честните борци нямаше срещу кого да се борят. Човечеството щеше да започне да се самоизяжда. Такива като тебе трябва да ги убиват още при раждането им. Господин Велински, винаги ме интересувало какво всъщност представляваш. Признавам, че това, което видях, е повече, отколкото очаквах. Всъщност ти не би могъл да бъдеш друг. Не се отклонявай от въпроса. Чакам твоето решение. Мои с вами искалис, нашлис и разъшлис. Сиреч, търсихме се, намерихме се и не се разбрахме. Освен това, господин Велински, за разлика от вас, мене съдбата на България живо ме интересува. Аз те поканих да дойдеш с мен, за да се разпишеш в историята. Оказа се, че ти не знаеш да пишеш. Аз ти казах, че ще те науча. Ти ми отвръщаш, че не желаеш. Тогава аз ти казвам, че ти нямаш друг изход. Как да ви разбирам? След вашата честна дума? Не. Ти можеш да се отидеш, когато поискаш. Но аз се погрижих за някои неща предварително. Вашите хора ще научат, че явката е провалена. Труповете на домакините са пред вратата. Освен това ще ти видят, като излизаш от тук. Не знае как ще им обясниш, как си излезал жив от тук. Никой няма да ти повярва, че съм ти пуснал само, защото си ми симпатичен. Добре измислено. Ако тези хора не ме познавах. Запомни. Хората са по-склонни да те приемат от към черната страна. Ще се убедиш в това? Това би било верно, ако всички носиха полицейски униформи.
За всеки случай. Ще запомниш, нали? Кайро. Пощенска кутия 707. Запомних. Ще се постарая да ви докажа каква добра памет имам. Нас червеното знаме родини, нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда, малка червена звезда.